Второто уводно табло от изложбата. Отново с информация за самата изложба. Малко информация за мен и за Дамян Дамянов, както и за книжката в света на хората. Продължаваме с нататък в нашето пътешествие, за да срещнем следващата загадка и още две известни личности. И Рей Бредбъри, който казва: не мислете, мисленето вреди на креативността, просто действайте. Колко вярно не само за креативността. И не можеш да чакаш вдъхновението да дойде, трябва да тичаш след него с тояга в ръка. Тук темата на този постамент е асоциативното мислене и как то обяснява креативността. Следващата загадка. Тази загадка сме я сложили специално за управляващите, за да ги предупредим какво ги очаква, ако не се вразумят. Темата на постамента е дивергентното мислене и какво представлява то. Тук пък се говори за това как може да бъде оценена креативността. И отново имаме загадка. Още една загадка. И може би един от най-важните постаменти по отношение на това каква тема засяга за креативността, а именно бариерите пред креативността. Бариерите са много, но тук са описани може би 7-те най-важни от тях. Свързани с рутината, с нормите и правилата, с когнитивните нарушения, културната и социалната принадлежност, с емоционалните бариери, с липсата на ресурси, липса на мотивация и така нататък. Имаме и цитат от Оскар Уайлд. Една идея, която не е опасна за никого, не заслужава да бъде наричана идея въобще. Така че знаете това. Казал го е някой да е Оскар Уайлд. Поредната загадка и темата за това как да бъде отключена креативността или какво да направим, за да бъдем по-креативни. Продължаваме нататък. Тук срещаме друга загадка. И Винсент Ван Гог, който казва: ако чуваш себе си глас, който ти казва ти не можеш да рисуваш, тогава на всяка цена рисувай и гласът ще изчезне. Колко вярно. А темата тук са факторите, които определят креативността. Интересен постамент. Имаме загадка, два цитата от Ерих Фром, който казва, че креативността изисква коража да изоставим сигурността, и от Скот Адамс, който казва, че креативността е да си позволявате да правите грешки. Изкуството е да знаете кои от тях да запазите. Темата е за обкръжението. Обкръжението, което благоприятства креативността. Още една загадка. От тук отново светлината не е най-подходящата, но темата е за образованието и как то оказва влияние върху креативността. За съжаление, научните изследвания са доста притеснителни в това отношение, но ще оставя това на вас да прочетете и да разберете защо. Това е един постамент, който се различава от другите. Той посочва литературата, която сме използвали, за да съставим текстовете, които са по другите постаменти. Общо взето, това са само част от литературата, която сме използвали.
Най-същественото от тях е енциклопедията за креативността, която излезе 2011 година, второто издание, която ние силно препоръчваме за тези от вас, които се интересуват повече от креативността. С други източници, които може да ползвате, разбира се, са ръководството на Кембридж по отношение на креативното мислене, на Kaufman Creativity 101 и други. Тук сме на следващия постамент. Отново загадка. Една от любимите ми загадки всъщност. Това, което е тема на постамента, е личностните черти, които най-често се свързват с креативността. Може всеки един от вас да провери доколко носи тези черти в себе си и доколко не, и доколко реално те имат отношение към креативността. Според учените, най-често креативните хора са носители на такъв тип черти. Следващия постамент. Тук ни чака Артур Кьостлер, който казва, че истинската креативност започва там, където думите свършват. Имаме отново загадка. Темата е как семейството влияе върху креативността. Следващия постамент. Темата е какво е значението на опита и знанието за креативността, а цитата е на Силвия Плат, която казва, че най-големият враг на креативността е липсата на увереност в себе си. Абсолютно вярно. Доказват го множество изследвания и се посочва като една от най-големите бариери пред креативността. Липсата на увереност. Заедно с убеждението, че само определени хора носят тази способност да бъдат креативни и че най-често тя е генетично заложена, което е много оспорвано от съвременните учени, изследващи креативността. Получаваме още една загадка, този път в оранжево. Постаментът ни разказва за това какво е място на науката в креативността. Т.е. какво е място на креативността в науката. А цитата е на Чарлз Мингъс. Да направиш простото сложно е банално, да направиш сложното просто, дори невероятно просто, това е креативност. Това е казал Мингъс. Следващият постамент. Каква е връзката между късмета и креативността? Що е това серендипност? И последният постамент, който е за културните ценности, убеждения и вярвания и тяхното значение за креативността, за това какво разбираме под креативност, как проявяваме креативността и много други най-различни аспекти на креативността и отношението ни към нея. Разказва се за това как изтока и запада имат различно отношение към креативността, различни очаквания, различни разбирания и така нататък. Имаме и два цитата. Единият е на Джордж Бърнард Шоу, който казва, че ти виждаш нещата и питаш защо, а аз мечтая за неща, които никога не са били и питам защо не. И другата е на Лео Бърнет, който казва, че в любопитството към живота, във всички негови направления, мисля, се крие тайната на креативните хора. Който казва любопитството, пак казва Лео Бърнет, е съществена черта за това да бъдем креативни или отворени към креативността. С това приключва това видео за снимане на изложбата и видео пътешествие. Надявам се то да ви е харесало. Очаквайте за в бъдеще още интересни инсталации, подобни на тази.